След едноседмично отлагане, промените в правителството бяха гласувани от депутатите. Останали обаче нещо недоизказано в репликите между президента Румен Радев и мнозинството. Тук е депутатът от ГЕРБ, Теслава Танасова. Здравейте. Здравейте, честит празник. Честит празник и на вас. Сега да попитам, да започнем директно. Смятате ли, че Румен Радев се опитва да кадрува в изпълнителната власт? Ако не издаването на указа в срока, който очаквахме да стане, т.е. преди седмица, преди той да бъде издаден, е кадруване, то е неумело кадруване, защото така или иначе номинацията, която излъчихме за министър на вътрешните работи, беше гласувана от парламента, беше избран министър Маринов за такъв. И това забавяне на указа смятам, че не донесе политически дивиденд на никого, още повече на президента. Аз ще се върна малко към това забавяне, защото за мен все още има някои така недоизказани неща в това забавяне и какво се случи по време на това, на това забавяне. Но смятате ли, че има вероятност президента да се опита да наложи свой кандидат за главен секретар на МВР? Защото сега съгласователната процедура е доста по-тежка. Румен Радев при подписването на указа, малко преди подписването дори каза, че той има ангажимент само към освобождаването. Но сега при назначаването може пък да има други критерии. Всъщност, ако трябва да се върнем назад и пак да припомним какво пише в българската конституция, ще е ясно, че Народното събрание като върховен законодателен орган, който избира състава на Министерския съвет, можеше да направи този избор и без подписан указ от президента. Сега наистина закона за МВР предполага в неговия член 36, че има такава съгласователна процедура и Министерския съвет следва да съгласува с президента избора за главен секретар. Това обаче не означава, че президентът може да посочва кой какви качества притежава и дали той одобрява една или друга кандидатура. Напротив, цялата отговорност за кадровата политика се носи от Министерския съвет, респективно от министър-председателя, както и Конституцията е ясна по отношение на това, кой отговаря и за външната, и за вътрешната политика, а това е българското правителство. Сега в интерес на истината да се върнем малко в началото на предаването, когато Стефан Софиянски каза една екстравагантна идея Министерството на вътрешните работи да мине под шапката на президентството. Каква е вашата оценка за това? Не виждам никаква логика в такова предложение. Даже се очудвам, че именно господин Софиянски го прави, защото безспорно от законова гледна точка трябва промяна на българската конституция. Трябва Велико народно събрание. Не знам да има мнозинство в парламента, което да подкрепи подобна идея. Всъщност смятам, че българската конституция ясно и дефинитивно разделя властите и ако всеки си спазва своите правомощия и понася своите отговорности, няма изобщо да стигаме до подобни нелепи предложения. Добре, президента обаче казва следното, че говори за мърлева работа в МВР, за това, че обществото е критично към издигането на Младен Маринов за министър на вътрешните работи. Как се го обяснявате това? Между другото, Румен Радев е държавният глава, който е подписал указ за Младен Маринов да бъде главен секретар. Това е безспорно. Как преди една година оценката му беше доста по-различна, вероятно е въпрос, който той ще даде отговора. По отношение на определението мърлева работа, то не е негово. То е на цитат от премиера и е по повод на онази акция, медийно известна в град Харманли. И това е това кръгово кръстовище, където кръстовище с нарушените правила, неиздадените актове, всъщност издадените на невинният инвалид с триколката, а не на виновният шофьор на лекият автомобил, който се оказа и баща на президента. А да не намеквате ли, че промяната в отношението на президента е заради това? Не намеквам нищо. Аз считам, че не би било логично и няма добър отзвук
държавният глава, който следва да е и равно отдалечен от всички парламентарно, а и не само представени партии, да прави коментари за който и да е член на Министерския съвет. Това, мисля, че руши доверието, диалога и уважението в която и да е институция. Нещо друго. До този момент президента не намери никакъв повод или време да сподели своите мисли пред парламентарната пред избраните в парламента. Той прави подобни коментари някъде на някакви събития, което, разбира се, няма нищо лошо, така е избрал, но мисля, че за почти 2-годишен мандат беше редно, поне при откриването на някоя от пленарните сесии и откриване на нов политически сезон, президента да говори пред парламента. Особено ако има да каже ключови неща. Последното му изявление, което беше обращение към нацията, съдържаше към народа, съдържаше такива ключови послания. Първото ключово послание беше, че настоящото управление няма алтернатива. Тоест той... Което доста голяма услуга ви направи. Не мога да кажа дали е услуга или бих казала, че това е очевидно. Президента го потвърди. Но пък зачеркна много умело визията за България на Българската социалистическа партия. Зачеркна и онези 1,8% извън парламентарна опозиция, които са много шумни, но само това. За Демократична България ли? Ами за всички, които са извън парламентарна опозиция. Аз тук го определих, между другото, това изказване като приятелски огън. Калоян Паргов, лидера на столичната организация на БСП, го определи като стимул БСП да се справя по-добре. Ако БСП разчита това обращение като стимул, то вероятно много по-добре ще започнат да работят, защото те нееднократно са стимулирани от президента. Тези аргументи той повтори още няколко пъти. Това въпрос е стимулантите, да ли няма да задава. Че управлението няма алтернатива. Между другото, мисля, че и не знам дали БСП го приемат като стимул, но трябва сериозно да се замислят върху това каква опозиция са те, могат ли да бъдат алтернатива и дори след като президента им казва, че не са да променят нещо. Още повече смятам, че президента категорично се опитва да отблъсне от себе си сянката на БСП, защото вероятно тя вече много му тежи. Все пак и през изминалата седмица той прие при себе си един инициативен комитет. Смятате ли, тиражира се, че той би го оглавил? Политически проект. Виждали сме такива политически проекти с такава първа крачка. Виждали сме за АБВ намеквам инициативен комитет, ако ми се струва, че издигна президента Първанов през 2006 година. Част от инициаторите и на настоящия инициативен комитет бяха и в предходния на президента Първанов, така че това е сюжет, който не се различава с някакви особени новости. Обаче пък проекта на Георги Първанов след това ви стана коалиционен партньор. Безспорен факт. И сега тук да кажем, този указ, който той го забави, изигра ролята в смяната в 12 без 5 на кандидатурата за транспортен министър Александър Манолев с Росен Желязков. Как вие видяхте всичко това? Действително, аз мисля, че това беше добър вариант господин Манолев да първо да снеме отговорността от цялото мнозинство и правителство за всичко написано, изказано, за цялата атака срещу него. В интерес на истината не съм следила в детайли какво се е случило преди с неговата автобиография и дали това е така или не. Но самата заявка, че той ще потърси правата си по съдебен ред, за мен означават, че няма от какво да се притеснява. Виждате ли някаква координация в цялата ситуация? Не виждам координация. Случайни уж събития се подредиха така, че
се смени министъра в движение, кандидатурата за министър. Виждам координация с атаката срещу него. Друга координация не виждам, каквито и тиражирани слухове да вървят. Смятам, че настоящата кандидатура и вече избрания министър на транспорта Росен Желязков ще се справи. Има много сериозно професионално подплатена автобиография. Познавам го лично, работили сме заедно и за мен той е един много удачен вариант и ще бъде успешен министър, убедена съм. Как беше? Дялан камък. Сега, слуховете, както вие ги определихте, замесиха началника на кабинета на премиера Бойко Борисов, Румяна Бъчварова. Тя все още ли ще отива към на дипломатическа работа, госпожо Танасова? Аз нямам представа госпожа Бъчварова дали ще прекрати служебните си правоотношения с Министерския съвет и ще бъде изпращана на дипломатическа работа. Според мен, докато няма съгласуване между Министерския съвет и президентската администрация по повод на попълването на местата в дипломатическите мисии, всичко е спекулация. А то май върви това съгласуване. Върви, да. В момента процедурата тече. И смятам, че най-добре да си говорят двете администрации без някой отстрани да подхвърля какви ли не информации. Знаете, че и за госпожа Цачева имаше такъв слух. За Цачева след малко. Президента го отрече. Без да... Не, аз никога не пък... Това за посланическото място. Да. Аз пък не знам кой го пусна изобщо тази, че Цачева ще ходи посланика, ама без да принизяваме вашата роля като човек, който подхвърля това или онова като мнение, но в Израел или в Съединените щати би била по-полезна госпожа Бъчварова? Карате ме да правя прогнози по теми, които изобщо не стоят на дневен ред за обсъждане. Нека да видим какви са предложенията и тогава ще имаме време за достатъчно коментар. Добре, има ли напрежение, да ви върна малко към случая с транспортния министър, има ли напрежение в ГЕРБ, че Румяна Бъчварова е действала неотборно с партийното решение, по-скоро с решението на премиера, първоначалното му решение, Александър Манолев да бъде министър на транспорта. Цитираха се семейни отношения... Семейни отношения става просто във връзка с публикацията, където беше в медийната група, която беше пусната за Александър Манолев, Капитал. Там работи нейната дъщеря, бащата на детето на дъщеря й. Вижте, в медиите и в институциите работят най-различни хора. Например, може би не е изненада къде работи и съпругата на началника на кабинета на президента. Вие също знаете в коя медия. Но мисля, че това е несериозно, ако започнем да ровим в зад вратата на нечий дом. Семейните отношения смятам, че трябва да останат в страни, ако си говорим сериозно за политика. Имаше ли приятелски огън, който да пренарежда номинациите в Министерски съвет? Не мисля, още повече, че господин Манолев сам се оттегли от поста. Под натиск? На кого? Медиен. Да, медиен натиск. Той самия каза, че е жертва на медийна кампания. Така и да не говорим, че преди доста време... Но защо трябва да замесваме името на госпожа Бъчварова? Само защото дъщеря й работи в една медия. Дадох ви обратния пример. Да. Добре, окей. Сега, има ли напрежение по уста президент, Министерски съвет за дипломатическите назначения? Да се върнем пък сега към дипломацията. Надявам се, че напрежението, то е видимо, то се усеща с всички коментари, които се правят от страна на президента. Виждате, че министър-председателят е изключително предпазлив, много търпелив в оценките си за институциите и мисля, че за него е ясно, че външните заплахи, трудности, предизвикателства пред България, пред Европа са много по-сериозни, отколкото това дребно закачане и удрене по кокълчета тук. Мисля, че трябва и
в президентската администрация да го осъзнаят и наистина политика не се прави по този начин. Президентската администрация обаче е осъзнала следното. България има една позиция за българската публика, друга за пред Европа. Корнелия Нинова пък подкрепи Румен Радев, като каза, че България има версия, Борисов има версия за пред началниците и друга за България. Щеше да бъде изненада, ако Румен Радев и Корнелия Нинова не говориха в един тон. Аз си мисля все, че някой от някъде им пише изказванията общо, но... Ако беше така, нямаше да кажа, че нямате алтернатива. Говорим по същество за член 7 на договора за функциониране на Европейски съюз. Mm-hmm. Трябва да кажем следното. Да, България има позиция, която е взета на заседание на Министерския съвет, което не е обвързано с решение на Министерския съвет. Това е поради няколко причини. Първо, защото темата не е сложена на дневен ред в съвета да бъде обсъдена. Австрийското председателство в момента може да сложи тази тема на обсъждане и тогава позицията на България ще бъде такава, каквато сме заявили. Фактите. Да оставим всички други спекулации, кой какво казал, рекал. Фактите са следните. Тоест, евродепутатите от групата на ГЕРБ НП са гласували всички, както и от Обединени патриоти, господин Джамбански, както и господин Бареков са гласували против санкциите за Унгария. Господин Станишев е гласувал за. Господин Неков от БСП е гласувал заедно с групата на ГЕРБ. Между другото, това е човека, който измести господин Станишев от първото място. А другите не са присъствали. Да. Няма какво друго да кажем. Позицията ни е една и съща. Добре. И тук, и там. Сега, съвсем блиц вече, да и не. Имате ли кандидатура за конституционен съдия? Който да, но няма да ви я съобщя. Жена ли е? Няма да го обсъждаме. Цецка Цачева. Следващ въпрос. Ау, колко обичам това следващ въпрос. Ами, блиц? Блиц, да, добре. Предстоят ли скоро промени персонални в Министерски съвет нови? Не мога да ви кажа. Член съм на парламента, не на Министерския съвет. Освен това, министър-председателя се избира екипа, с който да работи и той най-добре може да оцени работата на министрите. Янаки Стоилов е на БСП. Кога ще бъде обявена тази кандидатура на конституционен съдия? Ще спазим процедурата, така както е разписана в правилата, приети от Народното събрание. Добре. Една ли е или две? Защото за транспортен бяха двама. Сега за конституционен съдия една ли е в момента? Темата избор на конституционен съдия, мисля, че ще бъде широко дебатирана в следващите дни. Добре, да не изпреварваме събитията. Питам приятелите си във Фейсбук, има ли основания за предсрочни избори, според вас? Според мен не. Какво да очакваме от срещата между Бойко Борисов и Доналд Тръмп? Освен, че ще има среща в Нью-Йорк, Борисов ще говори и пред Общото събрание на ООН. Среща има и по тема наркотици и борбата с тях. Знаете, че оценката за господин Борисов назад във времето по отношение на неговата професионална автобиография е много сериозна. И то не само тук в Европа, но и през океана. И ще очакваме, надявам се, добри новини. Добре. Имаме новина, както се казва. Благодаря за този разговор. Имаме новина, че ГЕРБ имат кандидатура за конституционен съдия. Аз не можах да измъкна днес фатално в червено госпожа Атанасова името. Ще видим дали това ще бъде Цецка Цачева. Ние продължаваме нататък. Гледате Офанзива с Любо Огнянов. До края на предаването остава да видите. 90-годишен пенсионер буди патриотизма с рецитали в собствен YouTube канал. Но стига ми тази награда да каже нявга народа. Умря сиромах за правда, за правда и за свобода. Историята на Петър Стаменов от монтанското село Вирове. От радист в секретните служби до съвременен народен будител.